Братле, ти знаеш ли, че снимам на Майнкрафт? Да. О, бати, ти си ми прави програмата ли? Вау. Браво, човек, обичам. Слушах точно тази песен с Ангели Фана. Бате, ами стой телефона да зарядва. Там е. Аре хора, читаха, фака! Хора, газ до дупка, мадафа. Ще ремонтира всички от теб. Супер разбираш. Ще те нападя от сутрин до край. Ще ремонтирам всичко по теб. Супер разбирач. Ще те работя от сутрин до крач. Следващата песен е тая. Хора, сега ще направим едно влакче, което ще минава над водата. По-скоро няма да е над водата, тук ще направим едни ъгълчета. Ето сега ще направим едно друго нещо. Опа, моя грешка. Това е следващата песен. Специален поздрав за Ангел. Опа, хора, направих грешка. Брат, служи ли ми телефона се зарежда? После ще си валек, ако ми прехвърлиш този клип да го качу. На твоя телефон? Да. С тази музика? Да. Да. Ти не се ли радваш за тази музика? Опа. Са.
Опса. Направих глупост. Аз съм си глупак все пак. Хора, сега ще направим едно стръмно увеселително влакче. Без тебе ние. По-добре. Без тебе ние. По-добре! Хора, тук е Стефан ТВ, пуска някакви чалги. Дано и вие да ги харесвате, малафака. Малката работи принцеса, иска всичко, което й хареса. Тя командва даже GPS-а, много прави драми, много се лигани. Малката, ако ме разбираш, малката, много се филмираш. Малката, ако те получа, да се усмихваш, аз ще те науча. Знам, че не обичаш думи, а да ти говоря суми. Дай ми само малко време да съм. Архара е бъня! Дате 7 минути за сега. Продължавам ли? Бал съм го куреца. Бал ти дано да не се пребере скоро. Тя стигане долу на пейката. Къде долу? Е по-добре, бат. Ти принцеса, иска всичко, което й хареса. Тя командва даже GPS-а, много прави драми, много се лигани. Хора, това е единия от сървърите. После ще снимам още един клип на един друг сървър. Дано да ви хареса клипът. Опа! Опа, умрях. Можеш и още. Какво може да е? Господа, кое значи ще спрем клипа на пауза. Така. Чао, хора! Чакайте, бе, хора, я ще довършим клипа, бе. Маните го това пусти нагоре. Не може. Бе, какво си правил толкова с минути, бе, човек? Аз бях програмата. Ами,
Да, ами, господа, хай, това ще видим друг път. Ай, бай-бай. Силна!